твоето мнение, защо най-важното не играхме добре? Ясно е, че не постигнахме нужния резултат, но защо не играхме добре? Не знам, лично за мен, аз мисля, че изобщо не очаквах да се получи такъв матч за нашия отбор. Като цяло в предишните матчове с новия тренер играхме на едно доста добро ниво. И днес в най-важния матч просто всички не се представихме на нивото, на което трябва. Защо не се представихте на нивото, на което трябва? Ето това е въпрос. Какво ви липсваш? Какво ви попречи? Какво ни попречи? Моля, как кажа, какво точно ни е попречило? По принцип, като един футболист в даден матч не покаже своите възможности, се получава така, че матч се губи, а не, за съжаление, нито един от нас не показва това, което умее. Блогер Милан заяви, ще умрем, но ще победим. Смяташ ли, че има футболист, който се спасти за България? Не, дали има някой, който се е спастил за България, значи. Това са, мисля, че ненужни въпроси и всеки един тук мисля, че защитава своето име и като цяло защитава България. Всеки се прибира по клубовете и е нормално да говори с отборници и с всички останали за положението в националния отбор, така че мисля, че всеки иска да побеждаваме. Божидар Митрев каза нещо много интересно. Трябва да спрем да се заблуждаваме и да си говорим реално и да не говорим въобще за класиране, защото това са ни възможностите. Като цяло българския футбол е на много ниско ниво в момента. И като цяло възможностите, аз съм ги казал 20 пъти по принцип, като сме говорили. Възможностите ни в тази група сме на трето място. Ако се представяме добре във всеки един матч, можеше да завършим на трето място. Ние не се представяхме на ниво и за съжаление сме вече четвърти и ще бъде много трудно до края.